Донче, кощчетата са салфетки с обърната. Огняне, нали ти казах? Омазала е навсякъде. Огняне, искам да говоря с теб. Ще те дам съд глупен вернеско посън. Да, знам. Хайде. Защо насра? Тони ми плати. Колко ти плати? 20 лера. Достатъчно ли е? Слушай, юнак, нещо ще кажа. Недорасляк, ще дойдеш да чистиш кенефа. Защо? Платено ми е да цапам, не да чистя. Ще си цапаш твоя кенеф. Ти кво искаш да заведа дело в окръжния съд ли и да те накажат? Не искам. Какво и тук е? да има толкова камери и той да направи тия порази. Как така? Какво става тука? Кажи. Ще му кажем. Дали схвърлят стари жици? Не жици, Янко. Остава въпрос за харти. А, да. Кофа салфетки, всичко долу. Коридор цял затънал. Всички в общо ли сраха? Огня се е накъркал, обръщал кофе и лепи омазал... О, сега забрада да влиза в козет. Не, не е редно да забраняваме на хората да ползват козета. Ще ни се отвори много повече работа. Освен това ми дойде една идея. Бонкия да сложим Янко фейс контрол пред козета. Да, одобрявам. И вместо да лепи сополи подръжките, ще ги лепи по листата на фикуса. Ще застане да. отпред като бастун и му ще види, че не той краде. Ако не бяхме в района, ще те сваля точно с един токат. Айде! Ще платя на полицайте. И във Фейсбук ще разнеса снимки как се реш. Аз си изтрих акаунта и го да инсталирах. Тогава ще ти кача снимките в ОЛЕКС и ще Разумно, те на пусна... дресня. Знаеш ли, бе? Ако не бяха белезниците, съм ти изгладил фейса. Разбрали, а? Аре, факай се! Няма се правиш на луча, ме пусна ти някъде с теб си обърша гъза. Ще те ползвам вместо вестник. Жалко нищожество. Като излезеш се поле, измениш. А да ти строша кратуната? Аре, да не ме заплашваш, бе, мангал! Я се научи да говориш, ура. Ти да ти обърнаха стара, още като те видях да маш чеки и представата на чистачката. Къде ти искам, там ще имам. Кво ти влиза в работата на тебе? Тай, е, чичка, на майка ти радка ли искаш да мамбе! бе? Изрод. Май сега разбирам, що на Тони му се повдига само като си помисли за теб. От как си тук не може да се диша? Панталоните са ти залепнали за газа, бе. Цял месец ги носиш. Долните ти гащи едно към едно приели формата на бузите. На средата останали пет конеца. Да ти филтрират говната, кога се изпускаш. Аре, беге че ми притъмня от тази воня тука, бе. Ареста за смърдя на мокро куче. Ще те оправя, Дева, смърдела, това, дължина, това, дължина, твари, излизам.